За пекарна Марети се носят много истории. Някои казват, че там витаят чудни сили. Други мислят, че пекарите споделят необикновена тайна. Истината е, че правим всичко с много чувство. С любов подбираме най-ароматните подправки и изпичаме с внимание вкусни специалитети. Затова сме толкова обичани. А всичко друго са истории. Новите брускети Марети. Историята продължава.